Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. 816 са новите случаи с коронавирус през последното денонощие у нас. При направени 2716 PCR теста, това означава, че 30% от изследваните са заразени. 5247 са в болница, 293 са в тежко състояние, 570 са излекувани, 39 са починали. Активните случаи в страната са вече над 66 700. Най-много случаи има в София, 193, Бургас, 81 и Кюстендил и Варна са 64. В Свищов още от тази седмица може да се командироват млади специалисти и студенти по медицина в помощ на общинската болница. В момента в лечебното заведение няма лекари, които постоянно да се грижат за пациентите с коронавирусна инфекция. В болницата има 8 пациенти с коронавирус. Лекар постоянно в отделението няма. За болните се грижат основно рехабилитатор и кинезитерапевт. Кметът на града влезе като доброволец, но се разболя и е под карантина. Лекарите от местната болница отказват да влязат в COVID-отделението с мотива, че са над 65 години и че имат редица заболявания. Депутати лекари от БСП обявиха, че са готови да отидат още днес в Свищов, за да се включат в лечението на болните. Здравният министър коментира, че това би имало стойност, ако са на разположение поне месец. Здравната каса удължава служебно протоколите за терапия на хронично болните пациенти, както и протоколите за скъпоструващо лечение, частично или изцяло заплащано от касата. Пациентите трябва да вземат лекарствата си от същата аптека, от която са го правили преди. Ако данните и терапията трябва да бъдат променени, е необходимо обаче да посетят личния си лекар. Целта е да бъде облекчен достъпът до лекарствена терапия на хората с хронични заболявания и осигуряване на свободен коридор за медицинска консултативна помощ за пациентите с остри състояния по време на въведената извънредна епидемична обстановка. Над 54 милиона и 300 хиляди са заразените с COVID-19 по света. Това сочат последните данни на университета Джонс Хопкинс. В много европейски държави обаче се говори за трета пандемична вълна. От днес Португалия въвежда вечерен час в опит да спре разпространението на заразата. Германия ще оцени действащите мерки и ще прецени дали да въвежда по-строги ограничения. Испания също ще ревизира антиковид плана си. В Великобритания започва поредното мащабно изпитание на нова ваксина срещу коронавирусната инфекция. Премиерът Борис Джонсън се е самоизолирал заради контакт с COVID-позитивен. Изследване на Института за ракови заболявания в Милано показват, че възможно новият коронавирус да е циркулирал в Италия още през лятото на 2019 година. Отвъд океана за по-малко от седмица броят на новозаболелите се е увеличил с над 1 милион. Там носителите на вируса са най-много по света, над 11 милиона. Новият президент на Молдова е Майя Санду, лидерът на проевропейската партия на действието и солидарността, печели с 56,2% при обработени 100% от протоколите. За действащия държавен глава Игор Додон са гласували 43,7%. Санду благодари на молдовците за подкрепата и за честните избори и добави, че сред приоритетите и като президент ще бъде обединяването на обществото и възстановяването на икономиката на страната. Загубилият вота Игор Додон прикани към спокойствие. Протести в Молдова няма да има. Загубата на президентския вот не означава пълна загуба на власт. Възможно е привържениците му да запазят мнозинство в парламента, коментират анализатори. Успешен старт на космическия кораб Crew Dragon на SpaceX. След неуспешен първи опит, апаратът с 4 астронавти на борда излетя към Международната космическа станция, а НАСА предаваше старта на живо. 6-месечната си мисия започнаха американците Майкъл Хопкинс, Виктор Гловър и Шанън Уокър, както и японецът Суичи Ногучи. Той е първият човек, изведен в космоса от Crew Dragon, който не е гражданин на Съединените американски щати. Очаква се утре корабът да пристигне на Международната космическа станция, а преди половин година Вашингтон възобнови пътуванията с собствени совалки, след като 9 години разчиташе на руските апарати. Връщаме се у нас. От днес ще бъде пуснато изцяло движението по новоизграденото южно платно на булевард Тодор Каблешков. Движението ще бъде еднопосочно и ще се извършва в две пътни платна. Възстановява се и еднопосочното движение в северното платно към булевард България.
Постоянните маршрути на тролейбусните и на автобусните линии също ще бъдат възстановени. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Време е за прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, какво време ни очаква днес? Добро утро. Отново мъгливо начало на днешния ден в Дунавската равнина, както и в източните райони, но по-късно облачността ще се разкъса и слънцето днес обещава да е на повече места в страната и то почти през целия ден. Подробностите вижте сега в прогнозата.